Получих автоматичен кръвоизлив на мозъка в Германия. И когато ме взимаха на операцията, брати и сестри, аз съм била сама там, а децата ми отвънка коленичени пред стаята, там пред операционната, и са молили за мен. И когато излязал доктора, казал, правим всичко възможно, но от сега нататък да се молят, показвал немеца горе, Господа показвал. Понеже децата ми нямат кой да им превежда. Дошла една сервитьорка, която работи при дъщеря ми, и почнала да им превежда на немски език. И казала, момичета, докторите тук колкото могат помогнаха на майка ви, оперираха и главата, а пък ни казват какво ми изкараха. Нямах болести, братя и сестри. Някои хора мислят, че аз имах някои болести за той. Автоматичен кръвоизлив, пука са вената от главата ми и са пълни главата ми с кръв. И на операцията изкарали ми чак мозъка. Моята докторка, туркинята доктор Гюл ми го казва. И когато ми изкарали този мозък, измили ми главата от кръвта, всичко. И излиза доктора, казва да се молят. Ние, който можахме, правихме от сега нататък горе да се молят. И моите деца, моята Златка и Елиф, пристигнали Осито, почнали да се молят пред вратата. И когато доктор Гюл излязла и казала, момичета, благодарете на Бога, операцията мина много добре. Сега ще чакаме майка ти вече да се събужда. Молете се на Господа. Моята Златка се обадила в Италия на другата ми дъщеря. Вечерта още и тя пристигнала. Аз не знам нищо. И сутринта, когато вече се събуждам в интензивното съм, почнала съм да се събуждам така, дръпала съм там мъркучи работи и те ме връзали. Аз чувствах, че съм връзана била. И когато аз се събудих, брати и сестри, аз видях моите деца около мене. И аз, когато ги видях, моите деца почнаха да ми пипат ръцете и да ми казват, майко, не си барай главата, защото голяма операция прикара. И аз, брати и сестри, когато исках да си барам главата, барах само едни маркучи така от системните кабели, дето система слагат, или такива работи, или железа. И когато моята Ана ми пипаше ръцете, почувствах, че тя вътрешно детето ми се притисне и взе да реве. Обаче аз, за да спокоя моята дъщеря, и когато тя ми каза, майко, не дей да бараш главата си, аз отвътре, брати и сестри, направо избухна ми песента. И после искам сестрата да я пее. Аз няма да умра, но ще живея и ще хваля името на Господа. И когато аз почнах да пея тази песен, моята дъщеричка, тя е най-малката от Италия, дето дошла, фана ми ръката и детето цялата пожълтя. Коли си вика, майка ми след операцията сигурно нещо и стана. И аз почнах да се смея. Викам, айде, не дей ма майко се плаши. Аз няма да умра, моето момиче. И почва след той, почва да ми пее вътре. И са абяни булду. Обяни куртарда. Яна на гелечеим, адано и вечеим. И като почнах да пее, доктор Гюл беше до мене. И вика, момичета, благодарете на Бога, че майка ви я позна. Оставете я да пее. Тя, защото вече и туркиня и разбира какво пея. И аз, когато почнах да пея, докторката почна да ми гаделичка краката, дойде един немец. Почнаха да ми гаделичкат ръцете. Правят ми някакви работи тук на очите, да видим дали гледам, дали виждам. И доктора почна немеца да скача, да вика халелуя. По-немски изкача и вика нагоре. И докторката казва, благодарете на Бога, момичета, защото на майка ти краката, ръцете, всичко чувстват. Тя е навсякъде е здрава. И когато вече ме закараха в стаята, брати и сестри, нищо ми нямаше. Ръце, крака ми се движат. Почвах да ставам, да ходя, да върва. После, брати и сестри, изпратиха ме на един санаториум, малко на почивка. Викам на доктор Гюл, защо му пращате там?
далече било тази болница, санаториума. Тя вика, за твоето добро, вика, малко да има развлечение с между други хора, вика. Добре, отидах. Обаче, брати и сестри, дявола не спира, да знаете. Не спи и чака дебни. И когато аз бях сама в стаята си, и ми идваше, и ми шепваше, брати и сестри. Ти няма да живееш. Ти ще умреш. Откъде на къде? Някаква жена от Сливен. Тази жена чак ми казва, дявола, спомниш ли еди коя си жена? И тя беше обидена, и тя живя, ама после умря. И ти ще умреш, къде е твоя Бог? Но аз не предадах моя Исус. Не го предадах, защото аз знаех, че той всеки път беше с мен. И заставах на прозореца и си дигах ръцете и виках, Исусе, Исусе от Назарет, къде си, Господи? Пъхни този нечист дух, пъхни този дявол, който ме смущава, Господи. Аз трябва да се премирам в България. Трябва да застана там и да ти хваля, Господи. Ти много направи за мен, Господи. Благодаря ти, Исусе. И когато аз ревах и плачех и се молих, лекарите изглеждам, помислиха, че нещо не ми е добре там. И да вземат да ми дават хапчета наркотик, за да ме успокоят. Аз от незнание, което ми даваха там, това пиех. Не можех да отивам срещу лекарите. И когато вече дойде време, брати и сестри, да ме изписват, точно на 7 май извикаха ме на първи преглед, контролен преглед на главата ми. Извика ме доктор Гюл, моята лекарка, туркинята. И ми вика, Лелю, дай ми сега всичките лекарства да видя там с какво те лекуваха. И аз като изкарах хапчета, брати и сестри, жената като видя тези хапчета, вана си на главата си, вика, Боже Господи, как можаха да ти дадат тези хапчета, вика, тези хапчета, вика, ще те унищожат. Викам, доктор Гюл, какво е това? Това са, вика, наркотици. Какво ти имаше там? Защо ти дадаха това? Викам, не знам, доктор Гюл, аз всеки ден ревах и исках да си идвам тук в Манхайм. И наистина фащах доктора от тук и казвах на доктора, доктор, майни клиникум, искам на моята болница клиникум. Тази клиникум е най-голямата болница на Манхайм. И докторката ми вика, сега, вика, какво ще правиш? Сега трябва още една кутия да купиш и трябва постепенно да ги оставиш, вика, не можеш на един път. Взех ми Селим, беше там. Аз викам, не, няма да ги купя. Няма да правя угода на дявола, няма да ги купя тези хапчета. Ако ще да се суркам на земята, Бог ще даде победата. Щом Исус живее, и аз ще живея, викам. Исус живее и аз ще живея. И пак го казвам, брати и сестри. Исус живее и аз ще живея. И когато дойдох си вкъщи, дъщерите ми викат, майко, да купим хапчета. Не, неща тези хапчета. Просто като седях вкъщи, чувах пак гласа, който ми шепваше, че ще умра. Дяволе, няма да умра. Ти не можеш да живееш в този дом. Вън, дяволе! В този дом Исус Христос живее, който проля кръвта си на Голгота заради мен и заради моето семейство. Сурках се на земята, брати и сестри. Лазех по земята вече, да не чувам гласа. И Фанка ми пускаше песните си на сестра Ленка. Бог да я благослови. Бог да я пази. Така те благословен да си, миличка. И когато Фанка ми пускаше тези песни, на една песен нейна, утешима, една такава песен слушах, утеха, за утеха. И аз паднах на колене и викам, Господи, наистина утеши ме, Господи. Утеши ме, Господи, да стигна до България и да хваля името ти, Татко Небесен. Цяла седмица, брати и сестри, лазих по земята, но тези хапчета не ги взимах и не предадах моя Бог.
и няма да го предам, защото той много направи в живота ми. Гледай да има, брати и сестри. Ръцете ми работят, очите ми виждат, ушите ми чуват, краката ми върват. Колко болни имаше там, които след операцията не знаят умът си, не виждат, остават в инвалидни колички. На моя Бог знаеше, че той ми подари 4 дъщери имам, брати и сестри, и едно момче, моите братя и сестри го знаят. И Бог ми го подари, и Бог знае, че той ми подари син. И имам още нещо да върша тук на земята за него, за да е щастлив и той с моя Бог. Бог за той ми го подари и подари живот на мен. Така и подари живот на съпругът ми и той прекара там нещо от сърцето си. И той още малко щяхме да го изтървем, но благодаря на Бога, всичко направи Бог. Възможно лекарите с такава внимание да го гледат там и му поставаха някаква машинка сега тук. И сега благодаря на Бога, машинка има, мъжа ми на 63 години. Но всички турци казват, не го даваме на млади момчета. Много работи този бат Мамут, викат, и тук го познават. Много работи, много хубаво работи. Едно, че има той нещо в него, работи като 15 годишно момче. Бог го подари на нас. Бог обича и децата ми, и нас. И сега, брати и сестри, и Бог ми подари и снаха, и сватба ще му правим. Благодаря на моя Бог. И аз вярвам, че моите деца за сега малко ли много те чужбината разваля човека, да ви кажа, брати и сестри. Не е хубаво в чужбина. Да не мислят хората, че когато отиват в чужбина, че печелят много пари, че той не е хубаво. Искаме вече да се върнем и Бог ми знае сърцето. Не искам децата ми там да се навлечат на различни, най-различни неща, защото очите не виждат там, всичко става. Но благодаря на моя Бог, Бог ми подари разумно дете. Той е сервитьор там на най-големия ресторант Манхайм. Работи 15 часа, 13 часа и Бог му дава мъдрост. Благодаря на Бога. И вярвам, че Бог ще отвори път ние да се върнем вече и да съм около вас, да съм близо до моя Бог. Бог да ви благослови, мили братя и сестри. Нека така ви. Сестрата Ленка, ако... Няма да умра, ще живея. Аз няма да умра, но ще живея и ще хваля името на Господа.